Хората свързват петък 13-ти с черната котка и с неуспеха в някои общества, обаче тя е символ на успеха. С какво свързвате датата петък 13-ти? За мен няма значение, аз обичам всички цифри и на 13-ти беше родена моята майка. Това не значи, че случили се си за разни неща, ама не трябва да сме така суеверни. Нека обичаме всичко, защото всичко ни е дадено от Бог и първото, и 15-то, и 13-то се е число. Нищо конкретно, нищо фатално не виждам в това. Един обикновен ден с една обикновена дата. Просто както всички други дни, свързани с някакъв план, с някаква работа, с някакво удоволствие и това е. Ние сме номер 13 вървини. Живеете на номер 13, но това фатално число ли е за вас? Не. Даже ми е вървяло на 13 число. Самата дата е хубав ден, ето виждате. И не бива да сме такива песимисти и да си мислиме за разни неща. Ако ми се случи това, ако ми се случи друго, ми няма да се случи. Ако вярваме, че няма да ни се случи.